21 глава на Откровението от 1 до 8 стих. Ако може. Откровение 21 глава. От 1 до 8 стих. Обърнете внимание какво пише. Йоан от Откровението каза, че е видял ново небе и нова земя. Той го видя във видение. Защото казва, първото небе и първата земя преминаха. И море нямаше. Продължаваш нататък. Видях светия град, новия Иерусалим, да слиза от небето, от Бога, приготвен като невяста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше, ето скинията на Бога е с човеците, той ще обитава с тях, те ще бъдат негови люди и сам Бог, техен Бог ще бъде с тях. Дай нататък. Той ще обърше всяка съза от очите им и смърт не ще има вече. Нито жаление, ни плач, ни болка, първото премина. До 8 стих. И седещия на престола рече, ето подновявам всичко. И каза, напиши, защото тия думи са верни и истини. И рече ми, сбъднаха се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния ще дам даром от извора на водата, на живота. И който побеждава, ще наследи тия неща. И аз ще му бъда Бог, той ще ми бъде син. И последния стих. А колкото за страхливите и невярващите, и мръсите, убийците, и блудниците, чародейците, и злопоклонниците, и всичките лъци, и тях за уча ще бъде в езерото, което гори с огън и жупел, това е втората смърт. Кажи речи, тези стихове хващат това, което ще говорим тази вечер. Кога Бог ще възнови тази земя? Точно кога? Кога е подготвил всичко това? Еми всички онези събития, които предшестват сега, като завършат събитията, тогава Бог ще възнови земята. Питам ви, като църкви някои братя, които постоянно задълбочено изучават Библията, знаете ли кое събитие е предпоследното? Това, което Господ е казал в Библията. Предпоследното пророчество. Исус идва от изток. Взима Божия народ и го качва горе на небето 1000 години. Така ли е? Нали сте карали библейския курс? Качва ги на небето 1000 години. Но 1000 години започват от второто идване на Исус. Нали така? Внимателно само погледнете. И ще разберете точно кога Бог ще възнови земята и небето. Тези 1000 години те разглеждат делата на честивите. Така ли е, брат Барчо? След това, когато разглеждат, приключва всичко, 1000-годишния милениум се казва, миле е 1000, анум е година. 1000 години там приключват. И след 1000 години, Откровение 20 глава го казва това, новия град, заедно с Божият народ, слиза на небето. Къде точно слиза? Е Елеонската планина. Планината, където Христос винаги се молише и още какво правише. Винаги на уединено място свикваше заедно с учениците си. Обаче, щом трети път слиза Христос на земята, точно там на Елеонската планина, земята, т.е. Елеонската планина, става равнишка. И там новия град слиза Иерусалим. Бог възкресява всички нечестиви мъртви. И тогава започва един филм. Този апарат, който Стравайд го обяснява във Великата броя, се казва калейдоскоп. В далечината се появява един голем екран и тогава Христос прожектира филм. Създаването от начало как Господ е сътворил целия свят. Обаче
Божият народ стои на града Иерусалим, а невярващите долу, възкресява нечестивите. Започва този филм и приключва накрая. Всички гледат какво е станало и се възхищават. Обаче, когато Христос се качва над града, Божия син, всички спадат на колене. Апостол Павел говори към римляните, всяко казва коляно, нали, спадва на колене и тогава в далечината се вижда как Люцифер в човешки вид вижда от дясната страна на Исус, кой? Ангел Гаврил, и започва да се бунтува. Когато започва да се бунтува, тогава разярен от всичко това, което вижда, и подстрекава другите хора, като аз само ще ви посоча тези, които са участвали във всички войни, особено като императори, войни мъже, приготвят оръжие да нападат град Иерусалим. Обаче в момента от небето пада огън, сяра и жупел и гори цялата земя. Бог покрива новия град, да не го засяга огъня, и гори цялата земя. И тогава започва Господ да казва: ето създавам ново небе и нова земя. А предишните няма да си спомнят нито да виждат това, което Господ е направил. Всичко гори. Кой най-вече ще гори? Люцифер. Той е херовим ангел и опитва се да бяга. Обаче Господ го хваща и го фърля в огъня. И така завършва всичко това и Бог създава новата земя, новото небе. Представете да сте там, обаче от тази страна, като минавате на пътека, от тук цветя на всеки, ама такива цветя не сте виждали. Знаете ли какво значи рай? А вечност, аз нямам понятие. Вие не знам дали имате. И навлизаме в вечността. Обаче какво виждаме точно там, Стравият ни обяснява. Второ Петрово, трета глава, ако може от апаратната. Второ Петрово, трета глава, от 5, 7 и 13 стих. Второ Петрово, трета глава, 5, 7 и 13 стих. Защото те своволно не признават това, че чрез Божието Слово отначало имало небе и земя, сплотено от водата и сред водата. Така със същото Слово и днешните небе и земя са натрупани за огън, пазени до деня на страшния съд и погибелта на нечестивите човеци. И Господ не забавя това, което обещава, според както и някой смята бавенето, но заради вас търпи за дълго време, понеже не иска да погинат някой, но всички да дойдат на покаяние. Приключваме. Да, апостол Петър ни казва, че Господ търпи някои неща и забави някои неща поради това, че някои още от хората не искат да приемат Христос. Ние заедно с вас ще разглеждаме сега кои хора ще бъдат там и кои няма да бъдат. Каква е разликата, защо да не сме всичките там, почти целият свят. Някои си мислят, че Господ това, което е обещал, че няма да стане. Много хора има по света, аз не искам да посочвам тези неща, вие добре ги знаете, но някои не се съгласяват поради това, че Христос ще направи един вечен живот да живеем във вечността, но въпреки всичко обещава какво ще бъде там, какво няма да бъде там. Дали хората ще живеят, дали наистина ще има някаква смърт. И някой си казва, че и тук не е добре да живееме. Добре е си да живееме, защото може работим и си, имаме си хляб, вода, има всичко, въпреки че греховете и мизерията достигат чак до ушите.
някои хора са болни, и то много болни, особено в нашия квартал. Така че не искам да посочвам някои неща, само ви напомням да знаете, че Господ обещал там, новата земя, няма да има такива неща. Изобщо няма да има. Говорим за новото небе и новата земя. Когато Господ създава небето и земята, знаете, загива пред потопния свят. Поради това, че непослушанието на хората и невярването на някои, Господ прави потоп, и то глобален потоп. Това са трите свята. Аз ще ги подчертая тук. И след това нашата земя и, нали, и небето, и те ще загина, брате. Сега в момента това говоря. Но пък апостол Павел ни обяснява, той ни казва съвсем друго, ни обяснява, че имало и първо, и второ, и трето небе. А пък някои хора мислят, че има седем небеса. Аз не вярвам. Библията казва, че има три небеса. И нека сега да погледнем колко казва апостол Павел във 2 Коринтяно 12 глава, 2 до 4 стих. Ако може апаратната. 2 Коринтяно 12 глава, 2 стих до 4. Познавам, казва един човек в Христа, който преди 40 години в тялото ли не знае, вън от тялото ли не знае, Бог знае, бе занесен до трето небе. А такъв човек познавам, без тялото или не знае, Бог знае, и четвъртия, който бе занесен в рая и чу неизразими думи, които на човека не е позволен да изговори. Това са думите на апостол Павел. Наистина този човек отива в трето небе. Откъде разбираме всичкото? От това, че Павел казва, нали, отива чак до трето небе. Е, кое е тогава първото небе? Когато четем Битието, там ни обяснява, че Господ, когато създава целия свят, нали, така казва, но не, да не бъдем празнословци, нека намерим Битие, първа глава, 6 до 8 стих. Бог каза да бъде простор сред водите и който да раздели вода от вода. Бог направи простора и раздели водата, която беше под простора, от водата, която беше над простора. И стана така. Продължаваме. Бог нарече простора небе, стана вечер, стана утро, ден втори. Айде и 9 стих. Бог каза да събере на едно място водата, която под небето, да се яви сушата. И стана така. Достатъчно. От тук разбираме, когато Господ сътворява целия свят, разбираме, че, нали, е създал всичко това. Обаче, когато става потопа, се появява многото вода, брати. Даже Библията казва Битието, че отдолу извират, от самата земя извира и много вода. Сега, когато погледнете цялата ни земя, една трета част е повече, нали, вода, отколкото е земя. И оттам разбираме, че Битието ни казва, че Господ създава всичко това. А първото небе е въздушното небе, там където лежат птиците. Знаете, понеже аз съм галабар, знам гълбите, нека до 2000 км отиват, повече не можат. Отиват и натам, те се задушават. Даже и когато се качват тия космонавтите горе на небето, те си слагат такива скафандри. Иначе горе веднага ще умре. Ще задушава. Оттам разбираме, че това е първото небе, а второто небе е стратосферата. Луната, звездите, слънцето. Това е. А третото небе е командия понг, искам да кажа, където се контролира почти целия свят, цялата вселена, всички галактики. Това е третото небе, където е Божия трон. Бог контролира всичко там. Аз не съм бил, това са, как да ви кажа, много, много години. Даже и Библията обяснява, и Духът на Бруси Травайт казва, че това са много години, то са светлини години, додека отидеш горе на небето. Особено той е учен, ни обясняваше, само
да си спомни името му, той казваше, че може да отиде един кораб на трето небе, обаче за 60 години. Едно малко дете отива горе на трето небе, ще стане 60 години. Няма начин как да пътува горе. Много е трудно. А със силата на светлината може да се отиде за малко време. Така че никой не може да отиде горе, брате и сестри. Някои се лъжат, извинявам се, че говоря това, нали, науката е доста напреднала, но никой не може да отиде там. Разбирате? Никой. Затова само ангелите слизат и се качват горе на небето. Някои си мислят, че създават някакви планети и откриват някакви планети. Това е за мен. Аз не вярвам в такива работи, защото Господ казва, че ги свали от небето. Така казва и Библията. Не може да отидат хора греховни горе на небето, да живеят, да създават живота. Аз не вярвам. Така че някои, които си вярват, това си е техен проблем. Може да отидат хора само от тези, които са покаяни, подготвени за небето. Така, продължавам нататък. Откровение. Пак се връщаме на 21 глава, 2 до 5 стих. Ако обича апаратната. Откровение 21, от 2 до 5. Видях Светия град Нови Иерусалим да слиза от небето, от Бога приготвен като невяста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, казваше: ето скинията на Бога са човеците и той ще обитава с тях. Те ще бъдат негови люди и сам Бог, техен Бог, ще бъде с тях. Той ще обърше всяка сълза от очите им. Смърт не ще има. Вече нито ще има вече жаление, плач ни болка, първото премина. И петия стих. Седящия на престола рече: ето подновявам всичко. Каза: напиши, защото тия дума са верни и истини. Достатъчно. Наистина е така, тия думи се казва Христос, верни истини. Вижте, защо се наименува новия град Иерусалим? Понеже, знаете, днешния Иерусалим, когато погледнем, аз не съм бил там, само знам от Библията, някои хора, които са били там, са обикаляли, виждали са всичко, само че аз искам да ви кажа, познавам само от Библията този Иерусалим. А сега днешния Иерусалим е всичко реставриран. Не е той Иерусалим. Когато виждате филмите, знаете, че Соломон построил храма, толкова голям сега също и той е реставриран. Така че някои неща са изменени. Но аз говоря за новия град, братя. Новия град. Ако, примерно, стените са била 30 метра, а новия град Иерусалим, самите стени, които ще заобикалят града, това са 60 метра. Малко ли са? А не обикновени такива камъни, построени са скъпоценни камъни. Така че, когато слиза новия град Иерусалим, всичко блести в злато и скъпоценни камъни. Даже Христос, когато е влязъл в храма, когато е влязъл, той вижда, знаете какво вижда? Спомняте си, вижда в самия храм най-различни търговци, се занимават с голяма търговия. И тогава той какво прави? Той им каза, че вие направихте, нали, храма на Бога разбойнически вертеп. Никога не си позволявайте в храма да се върши такива работи. Защото само щом пресъпваш улицата да влезнеш, е всичко свято място. Това е моето разбиране, братя, това, което съм чел и Библията, и Духът на пророчеството. Като влезе само от преминаващо от, да кажем, от 20-30 метра до 50 метра, трябва да знаеш, че влизаш в Божия храм. И ангелите обитават, и Бог обитава. А хората онова време са вършили големи търговии. Затова Христос какво прави? Гони ги от храма поради това, че те вършат такива на неща. Защо ви казвам всичко това? Казвам, че новия град Иерусалим и храма, самия храм, искам да кажа за новия град, а Библията казва, че храм не видях.
А наистина Иерусалим ще бъде храм. Знаеме, че всяка събота ще отидеме на поклон пред Святия Бог. Всички ще ходиме. Но кое е най-важното, това, което от тази вечер ви трябва да разберете и обещанието, което Господ е обещал, какво ще има в новата земя, новото небе? Там има неща, които не само да си говорим така на приказки. Някои хора казват, че от едната чешма ще тече мед, от другата мляко. Така ли е? Дали ще бъде така? Но кое е най-важното? Най-важното всичко това, което ние виждаме в новия град. Бог е направил чудо. Знаете, при второто си идване хората ще бъдат променени. Така че трябва да внимавате, когато говорите с някой човек, трябва да му намерите аргументи, доказателство и да му кажете, че там хората ще бъдат съвършени. И повече от 3 метра. А пък семействата, това е грижата сега за вас, да се подготвяте и децата и внучетата ни трябва да ги подготвим за всичко това, което ще дойде на нашата планета Земя. За да бъдем там семействата си, трябва още сега да подготвим децата си, съпрузите си, за да може да бъдем всичките там. Бог е определил кои хора ще живеят в новия град Иерусалим и кои хора ще живеят на Земята. В новия град ще ходим винаги на поклон, някои от нас ще живеят. Не знам кои ще бъдат. Аз и Барчо не знаем, нали така, Барчо? Не знаем кои ще живеят там. Но се обяснява, че хора, които са много, много, много добри отношения с Бога. Искам да кажа, хора, които те не спят, само мислят само за Исус. И те работят много за Исус. Да, Библията казва, че много такива хора ще има от времето на скръпта. Много такива хора ще има, но най-важното е да бъдем там. Но за да бъдем там, Бог е подготвил всичко за нас. Някой приказва, че ние няма да ядем нашите тела, ние ще бъдем, да, ние ще бъдем като ангелите, но вижте, че ще имаме всичко. Ще ядем, ще се храним, ще работим, ще пеем, ще ходим на църква. Вие знаете ли това? Всичко това трябва да го знаете. Обаче ще бъдем съвършени. Примерно, ако брат Борис се него посочи, или брат Пенчо, ми е комшия, той ще има палат. Знаете какво значи палат? Палат – много голяма къщичка. Ако може да има от 50 декара, 100, 200 декара земя, ще се обработва и ще се произвежда. Там ще има на различни плодове. Вижте, всичко ще има там. Всички животни при второто идване на Христа ще умрат. Обаче Бог ще създава нови животни. Почти всички нови животни. Така че там ще има всеки животни. Даже пророк Исаия каза, че малко дете си играе някаква змия отровна, спида. След това дете ще води лъв, тигър. Не знам дали ще има такива работи. Или само на приказка. Да, брате, ще има такива неща. Ще има, наистина. Всичко ще има там. Няма да липсва нищо за нас. Ние ще бъдем много облагодетелствани. Отвсякъде. Но ще строиме там и къщи. Бог ще ни покаже съкровището на земята. Знаете ли, че нашата земя е пълна със съкровища? Това казва книгата Възпитание. Много неща. Знаете, нашата земя е пълна с диаманти, с злато, сребро, всеква руда, камъни, въглища, всичко има. Нашата земя е много богата. Само, че знаете, че поради греха някои неща са много трудни. Много трудни, тогава няма да има грях. Хората живеят в тази вечност и ще имат всичко. Кое е най-важното там? Библията ни казва,
Кои ще бъдат там? Ако ви питам според вас, не знам дали може да ми отговорите, но най-добре Библията казва, Откровение 21 глава, сега четем от 5 до 8 стих. Кои ще бъдат там? Готов си, нали? Седящия на престола рече: ето, подновявам всичко. И каза: напиши, защото тия дума са верни истини. По-нататък. Аз съм, сбъднаха се, аз съм Алфа и Омега, началото и края. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наследи тези неща. Обърнете внимание сега. Седмия стих. Ако обичаш, Сенчо, седми стих. Който побеждава, ще наследи тия неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. Достатъчно. Кой ще победи? Този, който ще победи, ще бъде там. Кои ще бъдат там? Тие, които ще победат сега. Кое ще побеждаваме, любезни брати и сестри? Ами греха, бе, брати. Ако ние сега се подготвим и победим този грях, ние ще бъдем там. А моето желание е всички да бъдем там. Никой да не лисва. Но пък тие, които ще победат сега, да се подготвят, да побеждават всичко това, което има в себе си. Без да крият нищо. Знаете, притчи 28.13 казва, който крие престъпленията си, няма да успее. А който ги оставя, нали, такъв, изповяда и оставя, ще бъде помилван. Така че още, нали, имаме благодатно време на тази греховна земя, можем да победим с Христос, може всичко. Такива хора ще бъдат там, братя. Ето какво казва сестра. Ето казват, тези изявления показват, че Божието обещание са неотменени. Онова, което той е предал чрез пророците, напредно ще се осъществи. Затова Йоан казва: сбъдна се. Там още обяснява в 5 глава на Матей. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Такива ще бъдат там. Още. Земята, която ние живееме, знаете, че Матей казва още в блаженствата, чистито по сърце. Такива хора, кротките, смирените, такива хора ще наследят тази земя. Защото така казва Господ, брат, така казва и Библията. Даже евангелистът Матей в Блаженствата обяснява, че такива хора ще бъдат там. Как да бъда кротък? Как да обичам моите врагове? Еми, когато обичаш Христос, няма преграда да има, братя. Преградата е това, че живеем в един особен свят, извратен, и някой си мисли, че няма да постигне всичко това. Всичко се постига. Всичко се постига само с Христос. Ако ти желаеш, ако ти искаш, хващаш ръката на Христос, не я пускаш. И Христос ще ти помогне, за да можеш да бъдеш такъв. И всички качества на добродетелите. Знаете, че за да си добър човек, а така го разбирам, културен човек, да отстъпваш някои неща. Като видиш някои неща лоши, бягаш. Така че можем да бъдем кротки, смирени, чисти по сърце. Нали, себеобуздаване също ни говори. Как може да всичко това да направим в тази греховна земя? Можем. Всичко можем с Христос. Без Христос не можем. За да може да продолеем и да бъдем подготвени, трябва никога да спрем да се молим. Никога не трябва да спрем да четем. Но не само да четем разбъркано, ами задълбочено изучаване на Божието Слово. И винаги да сме в храма.
А не можем да седим до обед, в събота дома да си седим. Не може, братя, разбирате ли? Трябва да съм тука. Тука трябва да съм. Защото Бог е винаги в събота е бил в храма. Ученици са били в храма. Така че ние трябва да сме си тука и да се подготвим. Това е подготовката за нас. Някой си мисля, че трябва да се подготвим, това трябва да купим, това трябва да купим да се подготвим. Няма такова нещо, братя. Четене молитвата. Всичко това, което нали, имаме блаженствата и качествата на добродетелите, ние ще проверим всичко, защото Христос ни помага. Той никога няма да каже не. Ние казваме не, а Христос казва да. Представете си да видите Христос. Някои хора казват, че няма да видиме там Бог Отец, Божия Дух, Исус Христос. Вижте, Библията го казва, братя. Откровение го казва, ние ще видим всички тези неща, ние ще бъдем съвършени хора. Разбирате ли? И когато ще работиме там, тази работа, която ще работиме, ние няма да усещаме работата. Всичко ще си имаме, няма да имаме, няма да има нещо немане там. Всичко ще имаме, ние ще бъдем най-богатите хора. Това, което Господ ни е приготвил, не знам как ме разбирате. Това, което Господ ни е приготвил, ние ще бъдем най-щастливите хората там. Разбирате ли? Но казах, кои ще бъдеме там. Тие, които имат тези качества. Добродетелите, смирените, чисто по сърце, кротките, да обичаш хората, да не мразиш хората. А ние сега не се ли подготвим още сега в това време благодатно, което ни е дал Бог Христос, не може да успеем. Представете си какво се очаква. Сега наскоро слушам хората и си приказват, абе, знаете ли що? Абе, най-голямото земетресение ще стане така. Да, Библията казва, Матей 24:7, че има глад и земетресение, че има, тия неща и стават. Ама кое ще бъде най-голямото земетресение? Най-голямото при второто идване на Христос, брат. Такова земетресение не е било откакто се светува. И никой няма да остане от нас, само тези, които вярват, имат качествата на всички тези неща, които сега говорим. Такива хора ще наследят Божието царство. Да, казах, че от събота на събота ще се отидем там. Бог ще бъде председател на съботно училище. Ние си ходим сега. Защо някой листват от съботното училище? Листват, защото не може да даде 5 лева, а всеки ден пие по 20 кафета. Извинявам се, че говорим така, брати. А не може да даде 5 лева да си вземе един урок съботно училищни уроци, за да може да изучава Библията, защото в съботното училищни уроци се изучава всичко. Разбирате ли? Като погледне и в Стария Завет, и в Новия Завет се изучава. И ние ще познаваме задълбочено Библията. И когато четем тези неща, се подготвиме, защо не идваме на съботно училище? Ами не идваме, защото ни се спи. Добре, спи си, като дойде Христос, продължава да си спиш. Това е грешката при нас. Съботното училище и там се провежда. И ние ще видим самия Бог Отец и ще видим Исус винаги ще бъде с нас. Ние винаги ще го хвалим. Да, след 1000 години ще забравим всичко. Някой каза, Бог ще промие мозъци. Това са глупости, няма да промени, ще забравим, защото нямаме право да видим какво ще стане, какво няма стане. Защото ще забравим всичко това. Например, сега. Моята съпруга, примерно, не иска да приеме Бог. Аз си съм виновен. Фащаме за шията, докарвам тук. Не. Ще забравим всичко. Някои от децата. Аз съм длъжен да им проповядвам, да им казвам. Деца мои не като Или, а да кажа деца мои, вижте. Аз съм толкова години във вярата. Моля ви, приемете този Бог. Без този Бог умираме. Разбирате ли? Аз казах опитността си. Той е много велик Бог, брат Борисе. Знаете какво значи велик Бог? Чуден Бог. За него няма граници. Аз съм очевидец. И ви го казвам с цяло сърце, цялата си душа. Такъв Бог нямаме. Ако искаме и желаем, Бог ще ни даде всичко и това ще се сбъдва пред нас. Какво е обещал? Много неща е обещал. Знаете ли, че ние се качваме горе всички планети, Бог ще ни открие. Стравайът обяснява в опит от видения. Казва, тя е видяла как Енох, знаете за кое Енох говорим, връща се от една планета, която имала 7 луни. С памови веки
Човекът се връща, обикаля планетите. Нищо обикаляме планетите. Еми как? Знаете, там ще бъдем съвършени. Което пожелаем, това ще стане. Бог ще даде сила. Пак казвам, какво значи съвършен човек? Никога няма да има грях там, брате. Никога грях няма да има. То няма да има. Някой си мисля, че ще има организации, партии, такива работи няма да има там, да знаете. Изобщо няма да има. Изобщо няма да има такива работи. Всеки ще има работа си, работи си, схранва семейството, децата си. Но искам да кажа, никога няма да се отдалечаваме. Там няма да говорим за други трети неща. Само че си спомняме разпятието на Исус. Какво е направил нашия Бог за нас, всичко е това. Само това си спомняме. Друго нищо. Представете си една тема, която Христос ще говори за разпятието. Леле, и аз да съм там, брат Сашо, ама всичките да бъдем там. Христос да изнася една такава тема, какво всичко е станало. Само това си спомняме, разбирате ли? Е, това е за мен прекрасно, удивително е. Да видя Христос каква тема изнася. И тогава аз казвам, да съм там, Господи, моля те, помогни ми. Разбирате ли? Какво? Кои няма да бъдат па сега там? Сега разбирате ли, кои няма да бъдат там? Кои? Четем първо. Страхливите. Няма да бъдат там. Защо страхливите? Тук казва, поради малодушие и страхливост, мнозина пропадат в християнско воинство и се отказват от Бога. Те се боят да не пострадат от земните интереси, да не загубят своя престиж или служба, да не бъдат подигравани, затова се колебаят да приемат Божията вест. Като ти имам там на работа, няма да кажем, че съм саботянин. Няма да кажа. Няма да кажеш, ама няма да вседеш в новата земя, новото небе. Трябва да издигаш Христос. Разбирате, къде се да отидете? Моли се, Бог ще ти отвори работата. Ама събота. Оставете това на Бога, бе, брате. Аз съм очевидец, два пъти ме гонят за съботния ден. От Вимпор ме гонят, аз на колене съм и слушам, същия ден слушам, как един ми вика, айде бе, Балкан туристите вика да работи един твой приятел. Бог веднага ми намира работа. Ама как? Уповайки на Бога. Разчитам на Бога. Така че оставете Бог да се разпорежда. Поне говоря заради материалните неща, нали? Искам да кажа, че такива хора няма да наседат. Оставете Бог да се грижи за вас, бе, брат. Защо ви се грижите? Най-добре, оставете Бог да ръководи семейството ви и децата ви. Ако той ги ръководи, няма, никакви проблеми няма да има в вашите семейства. Но ако вие настоявате, сигнал си в джоба винаги да имаш парички, тия мили парички, не знам докъде ще стъгнат. Остави Бог да се грижи за това. Така че страхливите и тия хора няма да бъдат там. Още казва, те не са престъпници, не са крадци, убийци или пиянци, но в края остават вън и попадат в този списък, страхливите. В новото битие няма да влизат невярващите. Абе, вярващи в Бога, абе, не знам, има ли Бог, няма ли Бог. Ако има Бог, ще ме някакъв са пари. Хубаво да е, като ти даде някакъв са пари, какво ще ги правиш? Се разполагаш, най-различни извръщения ще направиш, като имаш пари. Парите не е животът, братя, да ви кажа. Защото се чуеш какво да направиш тези пари. Така казват, не искат да вярват. Трябва да имат пари да живеят. Да, ще живеят, ама докъде? Вярваш ли? Не. Не ми казват за Господ. Особено някой от българите, извинявам се, че говоря така. Не ми казват за Господ. Къде е това Бог, бе? Що не ти дава, бе? Наскоро една сестра беше в болницата. Главният дякон, бехме заедно, женичката страда, получава менингит и се схванало краката. Отидех, помолихме се, викам, слушай,
вярваш ли Бог? Да, вярвам. Вярвам този Бог. Еми викам, тогава, щом вярваш, викам, вторник или среда, Бог ще ти ще пише от това и тя си е дома сега. Помолихме се. А сега ми разправя, гледа дяко, че тя отива на при връжаличите. Каква е тази работа, брате, не знам. Ето аз сме хората. Кажете ми. Уж вярва, едно не вярва. Няма да бъдат там. Тези, които не вярват, няма да бъдат там. Ние сме длъжни да занесем поканата им, да им кажем, че Господ идва скоро, но такива хора, които не искат да вярват, това си е техен проблем. Ние ги поканваме. А при мисионските минути, брат Милчо каза, брат Афинич, идеш ти там, Иване, ти там, ти там, там. Една сестра турнала си обичките, турнала си цигарката, от цяла година отива братите там при нея, а тя не може да спре цигарите. Чега бе, това ли е най-важното за теб, цигарите? А като умреш, какво ще стане? Не става, братя, няма какво да говорим сега. Просто те си обичат неща, които увреждат здравето на човека. И после казва, какво стана, бе? Е, отново му да ясла. Не е така. Няма да не седи Божието царство, ако сега не се подготви и не маха някои навици и пороци от себе си. Няма да не седи там новата земя. Следващата група ще ги изреждаме, понеже няма да има сигурно време. Там каза мръсните, покварените, душевни, нечисти, осквернени, развалени, убийци от тази класа, включва и жестоките хора. Безмилостните, тези, които преследвали и избивали Божиите верни деца при цялата земна история. Будниците, прелюбодейците, развратниците, чародейците, уния, които служат с магия и врачуване. Бог няма да ги приеме. Взимат да лъжат хората. Дай ми 5 лева да ти гледам на ръка. Я да се махаш от тук. Сега разбирате защо няма да са там. Няма да са там, защото се занимават с най-различни глупости. Такива хора няма да бъдат там, брате. Бог казва такива не. Столицата, знаете, това е новия град Иерусалим. Както при нас София сега в България, там Иерусалим ще бъде столицата и ние ще бъдем там. Да. Всички ще бъдем там. Има 3 неща, които се чудиме. Много пъти слушал съм и от брат Борис и от другите пастори. Абе, той е там, леле, най-родовен от църквата. Най-родовен, такъв, такъв, ама няма да бъде там. Ще се чудим защо, бе, как така, той е... А той, където не верваш, имаше един такъв случай, не знам дали брат Борис, знае и брат Сашо, те са по-старите. Човека се моли, а пастор ми казва, той сигурно спи. Он се моли за цялата църква. Ама народ, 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 много народ. А каква е била задачата на човека да се моли да има повече хора за спасение, братя? Разбирате ли? Никога не трябва да се пренебрегва молитвата. Никога, братя. Тя отваря железните врати. Тя отваря небесната съкровищница. Никога не трябва да се пренебрегва тази молитва. Това го знам от опит. А ако ти само се молиш така, готово. Аз съм молител. От вечерта до 5 часа съм се молил. Не сам станал от молитвата. Когато си настояваме, тогава Бог ще отговаря на нашите молитви, брати и сестри. Не когато имаме нужда тогава. Не. И без да имаме нужда, трябва да продължаваме да се молим. Трябва да се ориентираме за приключване. Аз не бе да ви говоря, нали, казах от начало колко ще бъде дълъг, нали, новия град Иерусалим. Казах некъде около, нали, 2200 км тук до Германия. Горе-доле. Градът е много хубав там, че има злато. А сега гледам и нашите сестри, турци, тук е някакви злато. Радвам се на малко злато. А там, че стъпва на злато, разбирате ли? Скъпоценни, целият град ще свети. 12 порти, 12 ученици,
Защо това число все се споменава в Библията? Някой може ли да каже? Защо се споменява? След 12. 12 порти, 12 ученици, 12 зрели племена. Помните ли си? Ако някой е чел, наистина това е Божие число, брати. Там ще има такива неща. 12 бисерни порти. Всяка порта. Вижте, там няма да има нож. Не ни треба. Няма да има крадци да затваряме. Разбирате ли? Така че, говоря за днешния Йерусалим преди това, в старо време портите се затваряха. Там няма да се затварят. Там няма да има нощ, няма да има кръци, разбирате ли? Слънце. Да, ще има слънце, братя, сам Бог ще ни свети. Некои казва, няма да има слънце. Библията каза, не? Няма да има слънце. То ще си има слънце, ама Бог ще ни свети, той ще осветлява всичко. Разбирате ли? Много неща, които трябва да ги знаеме, това са обещанията, които ни е казал. Дървото на живота. Някои, нали, от нас с недържите си с някои неща, там слепи хора няма да има. Куци няма да има. Новата земя, новото небе няма да има такива работи, знаете. А пък ще пиеме, ще ядем от дървото на живота. Там никога няма да остареме. Представете си, аз съм сега близо 69-70, ще почнем. 33 години съм приемал Бога. На 33. С черна косичка, брат Борисе. Нали, млад човек ще бъдеш там, Емилия. Спомнете каква си била като млада на 33. Така че никога, брати и сестри, няма да бъд, там да има стари хора. Никога няма да има. Все млади хора ще има там. И какво ще отидеме? Ще отидеме на другите планети, ние го казваме на обмяна на опит. Ще отидеме там, ама заедно с Иван ти отидеме. Нали, Иване? Ама трябва да фърлиш патриците, братко. Така че много хора ще се очудват това, което Господ ни обещал. От престола, там където, нали, обитава Христос, тече някаква бистра вода. Ама такава вода, защото казва стъклено море. Стъклено море. Че има ли, бе, братя, там стъклено море? Да, ама това са символи, които много трудно ги разбираме. Както жена църква, нали така, водата, народ, така стъкленото море е символ. Няма да има стъклено море, ами водата ще бъде чиста. Няма да пием такава. Абе, купете си сега от тази вода, която е, нали, да, за бъбръците. Няма нужда, брат Борис, нали така? Няма нужда да пием така. Там си е много хубава водата. Бистра като сълза. Прави ми впечатление това, което описва и духът на пророчеството, и Стравайето описва. Там каза, че, брате си три, много неща ще виждаме там. Вижте, сега аз чум около 20 години крави. Искам да съм си там с кравите. Не знам. А па някой иска па нещо да е шофьор, сигурно, не знам, там че всеки, той е учени, така казва книгата Възпитание, учения ще продължава да учи. Разбирате ли? Там няма да има прости хора. Там всеки ще учи. Така че ще изучаваме Вселената, галактиките. Всичко това, което ви казва Библията и Духът на пророчеството, ще се сбъдне, брат. Там няма да се занимаваме с вредни кипели. Такива работи няма да има. Всеки ум ще бъде възвишен. Разбирате ли? Така че там, новата земя, новото небе, много хора, нали, ще бъдат учени. Не прости хора, а учени. Съвършени, чисти. Още какво ни казва Библията, и имам още малко време. Това е 1 Коринтян, 2 глава, 9 стих. Нека апаратата да намери 1 Коринтян, 2 глава, 9 стих. Обърнете сега внимание. А според както е писано,
Каквото око не е видяло, ухо не е чуло и на човешко сърце не е дохождало. Всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Какво е приготвил този Бог, бе, брати и сестри? Ами неща, които ние изобщо не ги познаваме. Е, някой каза, абе, брат Зафирия, сигурно ти на приказка ли го приказваш това? Не е приказка, братя. Това си истина. Истина това, което Господ те е приготвил. Око не е видяло, ухо не е чуло. Всичко това Господ те е приготвил за нас, човеците. Разбирате ли, братя? Какви хубави неща ни е приготвил Христос, брати се ти. Много хора искат да бъдат. Спомням си, иска да бъде на небето. Ама не може от леглото на небето, бе, брат. Абе, викам, етаж да съм, ама там да съм. Там няма да имаме тачи, бе, брат. Сега ви казвам, Бог ще промени земята. Там няма да има, примерно, компоти да слагаме. Защо ние? Бог така ще промени климата, че няма да има такива неща. Зима няма да има. И казах отначало, че има всеки плодове. Така че няма нужда. Няма нужда ние да се търмозим за други трети неща. Бог си е приготвил всичко. Някой си мисля, че имате, няма да има такива работи. Всичко е приготвил Господ за нас да живеем, нали, във вечността заедно с Него. А тук земята ще бъде командния пункт, така го казват, на цялата вселена. Бог ще контролира всички светове тук от земята. Защо от земята? Това не мислите ли така задълбочено мислите? Защото Христос умира за всички хора на земята. Затова Бог отбелязва тук, всичко да, от тук да се контролира. Всички нападнали светове. Разбирате ли? От тук всичко ще се контролира. И нашата земя ще бъде като, ние казваме, абе най-голямата ни църква е в Кюстендил. Така че земята, нали, ще контролира всички, нали, нападнали светове. Така че, брати и сестри, земята ни е велика и Бог никой няма да ни остави. Той умира заради нас, запомнете. Умира заради човечите и ние трябва да направим нещо за него. Трябва да направим. Това всичката си сила, всичкия си ум, цялото сърце, цялата си душа трябва да го издигнаме Христос. Затова и сестра Ваята обяснява в Духът на пророчеството. Как ли ще завърши Божията мисия? Как всичко ще стане тук на нашата греховна земя? Дали много хора ще приемат Исус? Разбирате ли? Спасителя на този свят. Представете си, той виси на кръста. Как тече кръста му? Достатъчно е, братя, това, което е направил Христос за нас, човечите. И би трябвало ние, като Божи народ, да разпространяваме Божието Слово. Да казваме какво Господ е приготвил за нас, човечите. Ще живеем във вечността, че там няма да има смърт. Това е най-тежкото и най-лошото на този свят. Разбирате ли? И там хората няма да се тормозят да седи гладен или мизерен. Там всички, ще има работа за всички. Никой няма да гладува и да мизерува. Ние ще бъдем най-щастливите хора на този свят. Разбирате ли? Новата земя, новото небе. Това за мен е вечният живот, брати и сестри. Когато Христос, представете си, Христос оттам идва и аз го прогръщам и ти и вие го прогръщате. И да му кажете, Господи, защо си допуснал в моя живот всичко това? И той ще каже само така. Опена завеса ще отвори. Я погледни сега, Зафир, я погледни Сашо, брат Борисе, Иване, Драгане, погледни сега какво беше с тебе, ако аз не бех. Някой път да казва, защо Господ ми е направил това сега? Не трябваше да мине през тези трудни изпитания. Да, ама той знае, познава бъдещето. Разбирате ли? Затова, брати и сестри, той открива всички тези неща, всички тайни. Да, някой път, ако ние се ровим и дълбочините и височините ги откриваме, обаче не искаме, просто не искаме. Ако потрем рамото си до неговото, братя, ние ще получим много неща от него. Въпреки, че живеем в греховен свят. Разбирате ли? Аз ви го казвам от опит и знам, че Господ никога няма да откаже от нас. Никога! Моля се за една сестра. Трябва да иде на проверка и
И отидеш там с една друга сестра, поне тя па е дяконка, и казва, брат Зафире, трябва да се моли за мен. Казва, да не се повтаря такива работи. Викам, уповавайки, викам, на Бога, вярваш, че Божието Слово лекува, защото Божието Слово е Бог. Той никога няма да допусне в твоя живот. Помолихме се, без да отиде на болницата сестрата. Отива и казва, нямате нищо и оси. Бог чудеса прави, брат. Не само на мен, на други, на трети, на четвърти хора прави. Аз казвам, че като Христос няма и няма да има, братя. Всичко Той ни е приготвил тези неща, да живеем във вечността и да си изпомня за разпнатия Христос, че Той умира заради нас. Какво да кажем накрая? Казах живота в столицата, казах, че хората ще донесат най-ценните си неща. Кои са тия ценни неща? Казва, земните царе ще принасят в него славата си. Славата, първо място, е техния характер. Друго нито няма да донесем. Ще донесем двутайната къща, мебелите, килимите, телевизорите. Няма, братя, няма. Там всичко ще си имаме. Разбирате? Само един характер. Там ще отнесеме характер. Какъв ще бъде моят характер? Ако аз хващам ръката на Христос, Христос ще ме направи, ще преобърне човека. Това се казва на 100 градуса, ще те преобърне. Някой казва 99 градуса. И ти ще станеш нов човек. И никой няма да се страхуваш. Смелите се завършат Божието дело. Хора, които няма да се страхуват. Сега, когато дойде събитията, братя, тези, които събития ще дойдат върху нас, ние като Божи народ трябва да, цялата църква да участва в всички мероприятия. Ако ви не участвате, тежко и горко, братя. Трябва всички да участваме в разпространяването на благата вест, за да може Христос да дойде втори, много скоро втори път на нашата земя. Ако това не го направим, ние не можем да завършим мисията. Ама ние не можем, защото Христос го оставяме настрана. А с Христос можем всичко да направим. Представете си, тук сте около 300-350 човека, айде 400. По един човек да докарате от 3 месеца всеки 3 месеца, че кръщаваме по 300 човека. Как да го направим? Приключвам. Еми, забелязвам си през седмицата, трябва да остане поне един ден, който само с това трябва да се занимавам. Че се моля за примерно за моя комши или за моя брат, няма да че никой де, се моля цяла седмица, му казвам, Господи Исусе, моля те, имам един човек, ама много обичам този човек, моля те да му помогнеш. Докосни го със Святия Дух. И Бог ще направи чудо и образ в живота ти. Как? И на този човек. Така че Господ ще ти помогне. Без Бога не можем да доведем никой човек, да знаете. Ние си мислиме, че сме все. Няма такова нещо. Бог може. Само Той спасява, ние не спасяваме, разбирате ли? И тогава ние ще доведем по един човек. Това иска Господ, за да може да дойде втори път на нашата земя, да приключваме делото и тогава, нали, ще бъдем там в новата земя, новото небе. Любезни брати и сестри, това, което ви говоря, го говоря от сърце. Всички искам да бъдете там. Всички. Разбирате ли? Това, което погледам в далечината, това виждат моите очи. Разбирате ли? Че аз искам да бъдат всички мои брати и сестри, това, което виждам и виждат моите очи. Всички да бъдем там за спасение и да живеем във вечността. Представете си, че някой от нас няма да бъде там. Знаеш ли колко мъчно ще ми бъде там? Свигнал съм с църквата, свигнал съм с братите и сестрите. Молете се за децата си. Молете се за всички в семейство, за роднините си. Доведете по един човек, брата, кажете му, че Господ какво ще прави за нас, нали, бъдещето на света. Това е бъдещето на света. Всички там да живееме. Представете си, никога няма да си болен. Никога няма да боледуваш. Нищо няма да са. Абе, здрав човек, на 3 метра, хубав. Там няма да има грозни хора, да не знаете, няма да има такива хора. Там ще бъдат все хубави хора. Брати и сестри,
грехът, всичко, грехът е правил всичко това. Там ще имат много хора, които ще живеят, но ще бъдат възновени, подготвени за новата земя, за новото небе. Преди да завърша, искам нещо да ви кажа и ще приключвам. Моето желание, с помощта на Бога, разбира се, да се молим за всички наши комши и за нашите врагове. Като си отидете дома, да се молим за всички. И комшиите, приятели, и за нашите деца, братя. За да може да ги доведе Господ тук на земята, т.е. на църквата, и да сме на новата земя, новото небе. Ако това направим, Господ няма да отхвърли нашата молитва и молба. Това е моето желание. Искам да го направите, братя, като се приберете в домовете, да се молите за това. Но преди да приключи, искам да се изправи църквата и да се молим за нашите братя, те са заминали на евангелизация. Пастора и старейшините са заминали да се молим с двама човека. Нека от тази страна един човек и от тази страна един човек, обаче кратки да бъдат, нали, молитвите. Нека пристъпим към молитвите. Един човек от тази страна, един човек от тази страна. Нека да дадем главите си. Амин. Да благословиш нашите старейшини. Нека да имат голям плод, Господ Исус. Амин. На апостолство, на добро мисионско поле. Молите се, Господи, да благословиш и моите деца, където са. Амин. Благослови църквата си, нека никой да не лица на новото земя и на новото ребе, да ради името ти. Амин. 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 Нека седнем. Моето желание, братя, от сърце ви го казвам, подгответе се за това, което ще дойде на нашата греховна земя. Но желанието ми е всички да бъдем на новата земя, новото небе. Амин. Благодарим първо на Бога, след това на братя за хубавото слово. Сега нека се изправиме. И по случаята за песен 51, нека запеем.
Нека се помолим. Татко наш, аз издигам мой грешен глас към Теб. Благодарим Ти за здравето и живота, Боже, че си ни подарил тази вечер. Благодарим Ти за хубавите думи, които са начули за вечен живот, Боже. Бог си и нашите семейства, молите се, Боже. Бог си и всички пастори в този свят, да Ти свършат делото, както подобава пред Теб. Бог си и нашите съседи, близки, роднини по сърце да Те приемат. Молите се, Боже, нека бъде волята Ти, не моята, в името на Исус Христа. Амин.